Днес ще говорим отново за наречие, че не сме им обръщали много внимание до сега, а те са между другото ужасно важни за английската реч. Или... Добре дошли в уроците научи английски с Николая. Аз съм Ники и ви каня да се абонирате за нашия канал тук в YouTube. А ако натиснете върху камбанката, ще си направите услуга, като YouTube ще знае да ви известява всеки път, когато качваме ново видео. Преди да продължа с всичко останало, ще трябва първо да изясня разликата между наречията и прилагателните, защото те много често си приличат, а и понякога една дума е и едното, и другото, и вие ще видите потвърждение на това в този урок. Наречието обикновено определя глагола. Той описва как едно действие е извършено. Докато прилагателното ни разказва за съществителното, то описва съществителното. И вече, след като знаем кое какво е, да започваме с примерите. Time passes slowly. Slowly е наречие, а slow е прилагателно. Slowly се образува от slow. И не казваме time passes slow, а казваме time passes slowly. How does time pass? Slowly. Slowly обяснява как минава времето. Времето минава бавно. Как минава времето? Slowly. Drive carefully. Carefully е наречие. То определя глагола. Не казваме drive careful. Тоест, много пъти може да го чувате по този начин, но не е правилно. Трет пример. It rained heavily last night. Heavily тук е наречието. It rained heavy last night не се казва, не е правилно, въпреки че може да го чувате и по този начин. Наречията се разделят на различни категории. Днес ще говорим за наречие за начин. Как е извършено едно нещо. А сега да видим как се образуват тези наречия за начин. Или какво забелязахме в тези изречения, които дадохме преди малко. Че наречията се образуват от прилагателното, като например slow, прилагателното slow, и за него залепим едно ly и става slowly. Така се образуват наречия за начин, но не всички от тях. Както винаги, знаете, може да предположите, че ще има някакви изключения. Сега обаче да се върнем върху тях и да кажем, че те ни показват как е извършено действието, как е извършено едно нещо. Ето ви примери за такива наречия. Careful, carefully. Safe, safely. Сигурно, безопасно. Quick, quickly. Serious, seriously. Bad, badly. Easy, easily. Personal, personally. Когато прилагателното завършва на L, това L се отвоява, защото се слага частичката LY. И сега да видим. Careful, carefully, double L. Cheerful, cheerfully, double L. Beautiful, beautifully. Ето още често употребявани наречия. Simple, simply. Terrible, terribly. Reasonable, reasonably. Когато думата завършва на Y, то се изпуска и направо се прибавя или ILY. Тук обяснявам само няколко от правописните правила, които съпътстват образуването на тези наречия. Значи, и пак казвам, когато думата завършва на Y, това Y се изпуска и се прибавя едно ILY или. И казваме, от easy става easily, от noisy става noisily, от heavy става heavily. И така, по този начин се образуват някои наречия с наставка ly накрая. А в същото време, някои прилагателни обаче, забележете, изглеждат така, но не са наречия.
като friendly, lonely, silly, lovely. Това са прилагателни, те завършват на ly, но не са наречия и не можем да ги употребяваме като наречия. Те никога не стават наречия в изречението. Ето ви още примери за изречение с наречие за начин. Те определят глаголите. Ето ви ги примерите. She sings beautifully. Beautifully определя sings. Имаме двойно L. Horses can run quickly. Quickly как казва как може да тича коня. Нали, конете могат да тичат бързо. Quickly определя run. My dad sneezes loudly. Баща ми киха шумно. Значи loudly определя sneezes, определя глагола. Sneezes означава кихам. И така, beautifully, quickly and loudly са наречия за начин. Казват как се извършва действието. И да не забравя да ви кажа, че ако желаете помощни материали и тестове към уроците без реклами, посетете моят сайт nikolayakrstova.com. В английския има изключения за всичко и съответно тук сега ще говорим за едни наречия, които се казват неправилни наречия за начин. Както сме учили за неправилни глаголи, така ще се запознаем сега и с неправилни наречия. Точно така, те се образуват по друг начин, без частичката ly. Не са много, така че не страдайте. И сега, на прилагателното good отговаря наречието well. И казваме He speaks English well. Той говори английски добре. Каква е разликата в българския между наречие и прилагателно? Good означава добър, а well означава добре. Виждате, че и в английски има разлика. В българския също има разлика между прилагателно и наречие. И сега, обаче тук това е специално наречие. То е по-различно от другите и то е само за себе си. Така че трябва да запомните, че на good наречието е well. И когато искате да кажете за някой, че говори английски добре, слагате well. Той говори английски добре. He speaks English well. Не се казва He speaks English good. Дори и въпреки, че ще го чувате и по този начин. Ако ще слагаме наречие тук, дума, която ще пояснява той как говори английски, това ще бъде well. How does he speak English? He speaks it well. Ако искаме да кажем обаче, че той говори добър английски, където ще поясняваме думата английски, което е съществителното, тогава ще сложим пред нея good, защото в този случай good е прилагателното към това съществително. He speaks good English. Той говори добър английски. Но виждате, че в двете изречения разликата е огромна. Едното казва, че той говори добър английски, другото казва, че той говори английски добре. И на български, и на английски тези две изречения са различни, така че запомнете good, well. Също такова неправилно наречие е и straight. Straight, straight, то не се променя. Една и съща дума определя и глаголите и съществителното. Прилагателното и наречието тук не се различават. Така че, he talks straight. He talks straight. How does he talk? He talks straight. Straight определя глагола talks. Той говори направо. Обаче, she has straight hair. Тя има права коса. Виждате две абсолютно различни части на речта, изразени с една единствена дума. Същото се отнася и за early. Early, early, то не придобива друга форма. Някои прилагателни, които завършват на ly, не се променят и така се използват като наречия. Но само някои прилагателни. Други прилагателни споменахме по-горе и те изобщо не могат да образуват наречие.
Те са само прилагателни. Има сега наречия, които не завършват на ly и могат да бъдат и прилагателни. Не се променят. Как да различаваме тези думи? Дали са наречия или са прилагателни? Ами дали те определят съществителното или определят глагола? Такива са и следните думи. Fast, което е и прилагателно, и наречие. Примери. It's dangerous to drive fast. What is dangerous? To drive fast. How do we drive? Fast. Fast определя глагола drive. И от друга страна. This is a fast car. What kind of car? Fast. Какво определя fast? Определя съществителното. В такъв случай е... Ей, прилагателно. Late е също такава дума, която играе ролята и на наречие, и на прилагателно. Такива са също така long and hard. Long, hard, late, fast. Ако характеризират глагола, са наречия. Ако характеризират съществителното, са прилагателни. Така че толкова по въпроса за наречията. Днес се запознахме с наречия, които казват как се извършва едно действие и между другото дадахме и някои от техните изключения. Има още какво да кажем по въпроса за наречията, но толкова за сега, да не стане каша от наречие в главата. Вие коментирайте, споделяйте ни и най-вече ни харесвайте. Много ни харесва да ни харесвате. Пак повтарям, давайте идеи за уроци, но след като изгледате всичките качени уроци до сега. Аз ще тръгвам, вие се пазете, бъдете здрави и до другия път. See ya!